Чуваме ли се? Защото аз не се чувам. Добре. Втори рунд отново ще храним от репка. Съжалявам, на сцената ми лепка. Така не може да се бачка. Фани на краси, наем и една чистачка. Нема какво да се тормоза. Дошъл съм да се забавлявам и да си коза. Не съм канибал, но бих го изял на всеки батал. Сахата ще сцепва. Това е висока летва. Не като да пиеш секта. След това ще заеква. Винаги сцепвам. По 10 винаги сцепвам. Мога ми вика шипман, защото кипвам. И накрая като лек ще те подритвам. Това е скопката. Аз съм Роналдо, а ти си топката. Не позволявам MC-то да се меси. Сахата ще го обеси. Няма да кажа Меси, нали? Бам-бам, диджея, няма време за почивка, да не си ги мислят. Добре. Хомлес, готов ли си? Давай ти! Окей. Част от тази извиките само рибата усилно! Окей, представи си, че верно си Роналдо. Сега си представете да прави задно салто. Никакъв шанс, още два пънча бичи и изпадаш в транс. Шит, продължаваме с сахата. Седми епизод, това е сагата Star Wars, аз съм заплахата. На тоя дебелак вече му знам цаката. Едно, той е дебел. Две, на Рими е спрел. Три, вече си търскон. Ще те ясна от тук до Бъкстон. И следващия пънч ще те нарани, хоми. Толкова си дебел, че си в 2 часови зони. Това не мога да повярвам. Ужасен педерас, пази.